Здравейте, YouTube, аз съм Ballwave, днес с мен е Толпър и това е един бос евент. Здравейте. Малко ти шумиш. Аз ги пуснах. Малко шумиш. Нищо. Ето. Нормално са зомбитата. Паяци, пигмени спанахме малко. Нещо никой не смее да скочи. Шубета. Ох, извинете, ама е рано сутрин. Ето Толпър вече скочи. Тук тия дебили ме гледат. Чете, малко ще ги разсея. Може би е така. Аз съм с флай, хора. Тук дали мога да използвам Too Many Items? Най-вероятно. Можеш. Толпър е SMS админ. Вижте какво става, хора. Кой убиха? Някой е скочил. Те почти всички са долу. Аз ще убирам някаквите по-толкова. Аз помагам малко, защото никой не смее да скочи. Искам да убия дъмото. Това с дъма шлема, дете. Ай, вие ги избийте, аз ще... Я чакай. Я затвори портата. Само да стигна до там. О, някъде. Не мога да литна, брат. Малко така. Да им хепнем на тия пичове. Да, на гъма съм, няма какво да ви лъжа. Просто е безсмислено. Малко така. Ти спамвай зомбита. Чай, аз ще ги спамвам също. О, да свърших тия. За какво да свършват? Моля, малко ще намалиш саунда. Да. Аре, сега ще стане малко по-трудно. Maybe. Аз ще спавам. Ще спавна малко вещици. Не, вещици не дей, защото много става опи. О, пръснах това. Дето е това. Дет беше с броните.Ното пъти само ми пише да ги приемам с карта. Абе, заеби ги, няма какво да ги приемеш. Опа. Може би ще има дроп евент. Най-вероятно, не знам. Чакай се. Чай сам. Други по-ще ни да вземе за вещиците, защото... Стрентката, нали, не бачка, не бачка на това. Какво? Стрент не бачка на зомбитата. Не знам. Ама си намери един годен и... Упс. Бах ти спаданите. Чай сега ще им дадем и малко спид. Поне да е по-интересно. Охо, тук един е взел брони с енчант меч. О, убих го. Sharpness 1, protection, projectile, глупости. Тук се събраха много дъмата. Ще има още, нали? Сега ги спомням вещици. Валите се падат хуи неща, като ги убият. Кой знае? Аз им фърля малко
Чай сега да им хвърля на тия instant health, защото регенерейт ще им пусна по-добре. Това резистенс ще им пусна обаче от... Всъщност ще им пусна една спидка. Да го поставя, защото днеска не ми се... Никакво... Тук няма ли флър, бе? Стих се какво ще правя. Любимото ми нещо. Тия вещици са много силни, бат, много кръв са. Аз ги помпам с полшинки тия. Аз карам пръсека. Вижте го, хора, топър, като първия пич. Ще ти убия прасето. Don't kill my pig. Не спирам да хвърлям полшинки, защото иначе ще стане безсмислено. Добре, дай сега малко да затрудниме. Че първо си взема стрен. Разпава пръсека. Един момент. О, чакай. Бачка ли? О, супер, гледай сега. Хайде. Направих ги невидими. Стига са. Еми така сега по-трудно. Фаразитън ще им сложа. Чакай да ги пусна. Малко шумиш, добри си микрофон. Микрофона си купи. Ало, добри си в микрофона. Какво? В микро... А, така. Айде го спираме вече с босенето и ще правим. Споко, аре, още малко. Те ще качат 30 лева тук. Ей, какво е това? А вече не мога да се така да спалвам. Аз ще хвърлям пош. Обическа колба. Добре. Айде да спазваме Ендермани. Ендермани няма смисъл, защото те са порткат. Аз ще спавам с два. Два Ендермана, тук съм. Добре, аз почвам малко с такова там, с XP са. Поне да измисля на евента, защото няма да има скоро пак. В смисъл чак вечерта най-вероятно. От време на време шумиш, не знам, що ама е много гадно. Да знам, нещо не се съпаме плани. Нещата. Нещо лаг на сървъра. Обирайте XP, мърши! Е така, няма никой да взима XP. Стиви топ. О, аре сега като за... Шумиш много гадно, лате. Знам, чек. Сега си го хвана чеката. Чакай сега как беше това. Един от хора, само да го намеря. Знаете какво ще правя. Само че... Пазете се, хора! Съм го приел, той ми пише го приема, да. Едно уидърче. Чай, тук вече трябва да се стрелят двойки. Трябва да фърнем регенерейт непрекъснато, защото двойките ще им фърлям. Те са по 16 секунди и без това.
гъл какво намери, ма на който Аре, цепете уидера, да е. Моля си енчант на докато държа нещо в ръка. може, ама как докато държиш нещо? Еми да не хода на енчант тейбъл, ами е така, държа си го в ръка и да го енчантна. Не, мисля, че не. Я чакай. Искам да ти даш седми енчант, приема. Да, ето мога. Как? Ако не на енчант. Адис на коя черта да го пишеш? О, да. Лео. О, мага. Не знам как се енчантва. Бе, оттам бе, мършо. Аз имам една книга за Fire Respect. Искаш ли? Не трябва. Да, то само аз го бия, аре някой да идва. Ма Уинтър ли биете? Мгм. Бара, да не спиши. Ще го оставя на половината си хелт и ще го оставя на другите. О, некъв май умря. Кой? Не знам, Крипър, тролололо, май той умря. Не знам. Обаче те вече ти почват да ме дразнат, затова почвам да ги бия и аз, защото са много силни. Не така. А? Айде да свърши. Уидъра, убили го? Не, трябва сега да го спана наново. Не, евента свърши. Окей. Пиши и край на евента. Ага, добре. Ами хора, това беше от това клипче. Надявам се да ви е харесало и до нови срещи.